В определена част, голяма част от матча съм доволен. Контролирахме играта, стремяхме се да играме футбол. Аз казах и на ваши колеги, със сигурност ще падаме и още, но ще играме футбол. Ще играме футбол. Да, ние нямаме лоби. Ясно е, че по някакъв начин ще бъдем игнорирани. Дадени ситуации, знаеме го. Ядосваме се. За какво се ядосваме, няма значение. Но поне така се стремиме да играме някакъв приличен футбол, който да дава уважение в хората и в противниците. Това е, което мога да кажа. Значи спрямо какво и какво не мога да говоря, защото глобата е доста солена. И това ме спира. Защото клуба трябва да я плаща. По-добре е евентуално нашите ръководители, ако имат нещо да го кажат. Аз не мога да го кажа. Къде да прави грешка миньор днес и загуби мача? Директно ще ви кажа. Статичните положения. Знаехме, че така доста добре са при статичните положения и там направихме. Имат хора, които изпълняват добре фалове, има хора, които добре скачат в наказателното поле. Де-факто там ги загубихме. Едни два гола, които не трябваше да допускаме. Е, ясно, футбол е, допускат се грешки, въпреки че горе-долу насоките бяха там, тренировките бяха така доста насочени в този аспект да внимаваме при статичните положения, допускат се грешки. За съжаление, тези грешки ни костваха и така и евентуално по-добре представяме. Но като футбол, сега може би съм пристрастен, все пак аз съм треньора на един отбор, мисля, че стояха много по-добре от слаби. Като футбол говоря. Като контролиране на топката, като подаване, като флангови атаки. Може и аз така само да съм видял, може друго да е било. Да, значи по принцип на Том позицията му е вътрешен халф. Понеже нямах типичен офанзивен футболист, който да играе зад нападател и за 20-ния полусезон бях принуден да го пускам в тази позиция.